awesome to the max. Здравейте, аз съм Марти от Blood Gaming TV, при мен е Deathwing или Митко се едно. И днеска играем... Как се казваш мапа, че? Ето тук май. Welcome to Climb to Heaven, де. Чакай. Това няма да ми хареса. Now, the room time lasts. Play on peaceful, no breaking blocks. Use only time... О, брат, това е със Soul Sound. Добре, пише, че трябва да го играем на Survival обаче и само с тъпа командата. Тече Game Mode 0. Много го мраза, бе. Да, брат, нямаше ли Legendary? Не. Не, ако паднем в Лава Коста. Абе, ако паднем в Лава Коста. Абе! Ами... Се върнем от началото. И умираме. Ами няма да мриш! Очевидно. Много се зле. Стои с чекпоинти. Да, това става. Като гледаш лава. Чек, спри се, бе! Върнах ти го! Дос... Оживя, бе. И умрях с мечето. Добре, бе, стига, дай да го минаваме. Сега къде? Ами, сега отиваш там, върху къща. Не! Може да използваме тъпа командата, между другото. Супер. Сега на къде, бе? Сега само нагоре ли трябва да закатериме, брат? Да, сега трябва, само нагоре трябва да ходиш. Трябва да отиме там, мъче да изгасна, че... Спърдях с адка. Аре, идвай, ако искаш да се телепортира, телепорта е позволен. Не, аз ще бях. Да, аз ще бих копата пак. Да, ме стресна. Добре, да тука, о, той гадно. Това няма огън. Стой там, стой там, стой там, стой. И не прото. Добре, те са лесни. Не! О, тъпъс. Не знам коя да падна. Да, но се. Майка Ти за дето... Добре, телепортирай се. Асасин Кит. Добре, вече сериозно да играем. Сега направо. Трябва да много на 100. Чакай, Аз първо, аз бях сък. Браво, е! Как да, аз Има ли първо? фляй? Не, това е One Server. Ми с гейммод само ще се завърна и ще го спра. Окей, аз ще се кача. Ние къде бяхме? Тук бяхме. Идвай, тъпъс. Така искам да се кача. Ще си щипиш копата. Аз чек се качвам NMLG. Успяхме. Кой е това? Чекпоинт. Лаг. О! Тише. Как ме стресна, бе? О, чекпоинт. Фак! Бах ти как ме стресна този брат. И ти ме стресна по-добре. Добре, трябва да се качим до рая. Да, щипих си аз. We have to climb. Това мисля, че не може да се скочи също. Ами... Окей, аз дабълвето ми, аз пък дабълвето. Спей се ми не Да, скочим. Трябва да се разбиш спейса. Да, наистина. Тия мапове много яко се разбиш. О, той как ще стане? Той няма да стане днеска. Кое, бе? Виж... Чакай да питам аз. Не може да стане това, бе. Чакай. Не, трябва... Има начин. Чакай, стой.
Може Сванах. Бегай. би има някакъв... Бегай! Да, свана. Добре, чакай, може би трябва да ударя. Скачвай да му удариш. 3, 2, 1. Ти си на геймод! Дай аз опитам да удара. Добре, 3, 2, 1. О, май гад! Беше обръща на мазна. Чакай, да, гдос. 3, 2, 1. Ей, за малко, виж колко близко е. Абе, Трябва на survival да го минаваме. О, минах го! Ускочи. бах ти кучето, брат. Трябва на survival да го минаваме. What the fuck? О! Чик, минава го на survival, бе! Какво прави? Аз само така съм за... Така, ама... Лагне ти на тебе? Не. Ама пише, че трябва да се минава на survival. Може да пише, че си мъж. Само с телепорт. Майката ще. Знаеш, че ако само с телепорт прави... Вау. Тема ли е... Кофе с саботация. Фак. Слагай кофата. Не, какво правиш? Махай кофата. Махай кофата! Чакай да взема обикновена кофа. Аз понеже съм хардкор и ще го минавам на такова. Аз ще го минавам по правилата. О, той ще е трудно! И ще победя. Глупо. Тия мапа между другото много гадно моите си чепишка ме пълна. Чекпоинт 2. Чекпоинт. Чакай, не имаш чекпоинт, чакай. Чекай, Де е чекпоинта? Не бе, то трябва само да се цъкне това. Не го цъкай пак, бе. То долу има... Долу има стая, в която се отваря... Ти добре ли се? Спри се! Браво. Чакай, Заслушай купче. ще го съм. Питаме се да изглежда да си мога. Къде да го се? Не служи го е тука. Мерси. Да направиш нещо полезно. Така. О, я вижда диаманти, бе. Мапа просто така направя. Ама какво ще мапа? Купата. Аз ще си купя. Фак! Това не може да скочи. Сега, как тя скочи там между? Кое? Там. На съм? Добре, сега. Я, дай да... I sang this. Can you see the smiley face? Къде е? Какъв майни фейз, бе? Не знам. Ма ти къде си между другото, бе? Аз съм на дърт вече. Изкопавам се от това място. Будумчи. А на тебе съм! Кога ти е над мене, бе? Как да го скочат ти, бе? Кога ти е над мене, бе? Кога ти е над мене, ми кажи? Човек, аз минавах паркура, докато на тебе ти викаш, че ти е лагнал, аз викам с нов компютър, аз го минавам, бе. Да. Shit. Make sure to sprint. Майка ти! Добре, явно ще използвам пак чекпоинт рума. Ти там ли си? Смисъл, на дърта ли си вече? Да. Добре. Аз бях тук. Не, виж. Чакай малко. Чакай, гледай. Абе, чакай да скоча до тебе! Чакай, гледай, Чакай как ме бъгна! Гледай! Гледай сега! И сега тука. И... бам! Трапдора, брат! Чекпоинт 4! Да, за телепорт. How do you get up there? Да, телепортни са.
Какво правим тук сега? Добре, това какво трябваше да прави по дяволите? О, тия са гадни. Аз не разбрах какво трябваше да прави той, къде е? О. Стой там, стой на почта, аз ще го мина, после ти ще се телепортираш. Кай кога? Да, чакай. В смисъл, той всичкото ли вади, бе? Май да. О, фак. То май за това да опишеш ли да адовете приятели. Защото на това нямаше да го минеш сам, не се. Чекпоинт 5, добре, телепортирай се вече. Не, идеш сам. О, тук с листата човек ти не ги виждаш, ще е много гадно. Фак! Какво да правим? Ами, трябва да го... Да, как по-скоро да го минем това задача? Чакай на... Чакай, аз ще го мина. на листостъпа. Не, това не може да мине. Минахме го. Не! Чакай. Не, бе, идиот, ето го там. Как да го направим това, ева? Чакай, стой там, аз ще се опитвам. Невидимо листо ли има какво? Не! Еми, Трябва да го спринтиш. Ме е много трудно. успях! Не. Аз плувам! Какво? Успях. Много гадно. Доста причука. Ти още ли? Що тук по Не, брат, в смисъл, много гладко се върви по едно време. Чакай малко, чакай, в смисъл, гладко се върви. Братле, гладко се върви и по едно време само изведнъж лаги и пак започва гладко. Ами не знам. Фразата ми е на настройната да сме с 40 FPS, да сме с 20. Ами не знам. Няма да ми започне. Хевен паркур, ей, чекпоинт 6. Пътър! Нали няма да ми е толкова голямо видеото, като има с 20 FPS. Сега с колко FPS имаш? 22? Чек, сериозно трябва да си купиш нов компютър. Абе, нали пак снимам? Пак снимам, ама аз като ти гледам видеото ми, просто фреймрейта ми убива очите. Майка ти ще е Не бе. Здрасти. О, шифт! О, не! Фак! Шит! Тъпа бе, пичо! Чакай се. Там ли или къде? Да. Сега чак там, как? О, скача и ще... Не, скача и ще прасна. Не се правите. Виж, трябва просто да го спринтиш. Его. О, ледър джъмпс, не! Фак! Защо ледър джъмпс? О, това е противно. Това е отвратително. Ой, ти спринтира, бе, бах ти с дебелия герой, който имам братле, не може да... Добре, ти много ще ме изгледа. Това аз не мога да го направя. И аз не мога да го направя той. Зато Давай! То. Ама само за той се включих на гейм. Майка ти ще... Много... Чакай да се кача на... Чакай, там да си. Ето. Не, за какво ме удръж, бе? Ще... Няма да станете! Просто мога стег да го направя. What the fuck? Кой ти, бе? Динамит. Кой? Пак. Добре. Зелено. Оле. Ко направя, бе? Не знам. Разбира, много си тъп. Да, аз ще дам. О,
не могат да се задържат там. Майка ти не ми спринти! Че те ме защо бе? Майка ти не ми Ай, майка! Оси се! Всичко пари не мога да минеш един джъмп нормално, всеки път на креатив. Парк просто. Защото съм бот, защото съм ламер на Minecraft. На такива джъмп. Врата! Йоо! Майка ти нямаш да... Тъпъс! Чакай, пред вас! То! Кой ме вътре в чест? Чай, прочита. Congratulations! Поздравления! Надявам се този мап да е бил забавен. Да, беше много. Благодарим за хубавия мап. Ние сме в рая. Feather Falling 4. Диамантни бутушки. Вие се фърля от тук, дали ще ми вземе някакъв демидж? Чакай, разрушител на паяци и на скелите е Ендър Перли. Взимай радио тук, ти бутуши. За какво съм я? То Бутуши. Ще мога да бия, бе. Защото ти не взема демидж. Не. Бе го написвал, бе. Пък написвал. Защото пише, че трябва да се играе на писмо. За какво сте клипали тук? Надявам се да ви харесал този епизод. Това ли беше? Да, това Чакай, защото това беше? да съм май напълно. Да, се ви е харесал този епизод, ако ви е харесал, може да оставите лайк, да се абонирате, ако не сте, да оставите коментар, за да знам какво мислите за тя Майнкрафт, за тази Майнкрафт епизод и дали искате да правя още епизоди, може също да се абонирате и за... За мене. Да, Как? Чакай да поздравя за Dead Wing BG. Dead Wing BG Чакай да поздравя малко. и... Не, чакай, секунда, чакай. И ай, чао. Не, чакай, не още, секунда. Свърших видеото вече. Ами аз още не съм свършил, за да направя това Аз не съм го спирал. и... Я вземам колички малко. Се изпърдях! Майко. И цигани. И показат. Идей да оценяваш на... Пращате роми тогава. Да, така по-хубаво. Просто да. Чакай. Чакай, колко искам да видя колко голям е станал. Айде.